И здравейте, хора! Не съм качвал видео колко дни, брат. Не знам колко много. И мисля сега да направим едно клипче. И видяхте там някакъв мини пак опенинг. Бях направил без звук. Такова. Аз без звук, без... Да, също. Сега този път цъкам са малко върса атак, защото ме кефи. И да, ще имам там 2-3 игрички и да. Нека почваме. Защо не качих толкова на време? Защото наистина не знаех какво качвам. Нямаше какво, човек. В смисъл, FIFA не, нямаше какво да се качва на FIFA. Исках някакви пак опенинги. Така играем върса таки тъпо. FC не мога да играя. Искам Brawl Stars ви ми е интересно, защото не знам. Не знам, защото някой избухва, човек, и не знам дали искате. Ако искате, може... това на бенза, Такъв тази карта на бенза, Не бърме, нали се запакна Зайре Емери. Няма в лев футбол, защото за точки. Ще започваме ли матча, брат? Почвам директен паваш, защото това е добрата комбинация и удари гол. Арице. Тръгни. Дуе. Удари гол. Гол. Айде, Деклан. Хубав пас. Айде, браво, бе, Дуе. Ефти чемпион на това. Върса так. Сега сме легендари. Човек, какво се случва, арейте? Това че... И се стига се. Защото много бави това celebration. Така трябва в карата. Бум! Изи. Много тъпи celebration са и дали. Трябва да се избира такъв celebration да правите вата. Как Стоичков ще прави някакви задни салта, ми е интересно. Това е някакво... Да не казвам пич. Дуе, братка, някакви пръсти там никаква идея. Само на Роналдо лата и на там Меси и на някакви други футболисти лата. Само тяхне celebration си. Тук, на Халанд какъв е, на Халанд, да, стария. Там в Стиви Джи. Какъв е, да пробвам на Стиви Джи. Какъв му е. Какво прави Стиви Джи, брат? Ходи го уби. Рейце. Вкара. Брат, Ицето, как и вкара тия работи? Аз тия принцип са много трудни да вкарваме, защото той е много малък рейтинг. Сега си излитала лига. Тимата сизъна, да Ицето да стои някакво малко точки, защото абсурд да вземат много точки. Рарлинг, удари гол. What the fuck? Как ще така? Много тъпо. Готово, може... хора, трябва това вилна съвтения стигнаме Legendary 4. Не, арш. Човек, вие какво мислите за... Не знам просто какво кажа, наистина. През това време, докато не знам какво кажа, се абонирайте за канала. Много са близко до 50 абоната. 50 човек. И след 50 100. 100 е giveaway най-великия и 1000 ни е мечтата. Да. Раухо има... Само Раухо. Защо Ван Дайк е толкова малко рейтинг, наистина? Човек, това 116, той трябва поне 118, 119. 118 трябва. Пак той няма пич, няма как. Ето ще има ютоц по принцип, ама те колко ли точки ще струват тия па. Това наистина подиграфа, което става. То пич как и той не е вкарал. Ица, не трябваше да биеш ти, бе, брат. Виж ке ни пуска сега ударите. И да сега би време. Стиви Джи. Хубаво искам да го изиграеш. Какво прави? Добре, какво прави? Донеси та FIFA е наистина... Гарет. Браво, Гарет. Дуе. Дуе да пръстеш вратата, лата е така. Стиха ти се беше много баба да е. Бил тук да вкарваме и ще трябва да обръщаме, лата. Да. Той винаги вкарва. То само грейт такива. Топ шансове му да. На мен ми да от половината по лястоката. Да, виж. Бързо, тръгнице. Не. Хамън, моето го. Yes, камън! Стига, бе, брат, много баби, бе. Аре, фания, фанице. Браво, бе,
Право, брат, виж какви селебрейшн много са дълги. Не става така. Не става така на тази игра. Аре, Гарачу. Браво, Гарет. Той е бърз, брата. Много е бърз, Гарет, да. И за върс атака ще си сложи само много добри футболисти, без че върс атака е принцип за много такива. Не знам. Браво, вижте. Дай си нещо на атака, сега го разгромиме това, бей. Какво беше това центриране, бата? Виж, гледай каква е тази игра, бата. Това е скрипт. Аре, последен матч изигране мога. Ако спечелиме. Отиваме в това. Какво е? Това клипче, кога ще го видите, бе? Това не иска какъв е 13, 15, 14 трябва. Бата, какъв то футболист, бе? Това Игор Тяго ли трябва да бъде? Човек спомняци ли Игор Тяго, като беше в Лудогорец, беше доста инсейн. А сега той пича е някакъв team of the season, бата, 118. Брат, то бербата, що е толкова ефтин направено, човек? 117 е бербата. Да. Но. Толкова да е ефтин. Ето го исто. Да, това е Игор Тяго бил. Човек от Лудогорец вече докъде стигна. Съндър. Ето са много хора, ще го искат това, бате, Игор Тяго. Те е нещо велики. Аз не гледам, вижте ли, какво ми кажете. Какво прави, добър ли е? Явно, че е добър, няма. Той нали? Да, в такъв Съндърланд. Май. Човек, да, Съндърланд. Не е ли Брентфорд? Не, Брентфорд беше май. Бум. Дето са в май. Не знам. Ball knowledge. Нямам ball knowledge, чат, сори. Да, Игор Тяго вкарва, разбира се. Не. А защо тия си разменили позициите, не го разбера. Но браво, пълно довече. Ако прави Деклан Райс по крилотовете. Браво! Копни му е, лад. Това пак беше някакъв инсайни удари топалка, лад. Ау. Плиса, тихо. Ще се гъва време, ма трябва в ването да вкараме, лад. Вот. Тичи. Дуе, братаре, бе, пич. Аре са, бум, финеската и гол. Брази, стих е много добре и шие. Оп, копваме я, оп, дуспа. Бързо. Тривела, трябва да бъдат тривела место. Трябва начите да бъфнат тъпите чипшоти. Тия чипшоти не могат да влезат, бате. И голата печелиме мача. Да. Добре. Аре. Поне това беше, бате. Айде, let's go. Какво сега ще ни яде за награди? Пак ли им кръв, бе? Не, бой, това ще бъде нещо видно. Надявам се, ако ви харесва, се абонирайте за канала.